видение, сънища, откровения, гласове и явяване на ангели може да се от дявола, от лъжливи духове, когато хората, които са имали тези преживявания, преди това са търсили да чуват гласове. Търсили се Господа им говори с ясно доловим глас. Търсили са видения, сънища и са ревнували и са купнели да имат такова преживяване, защото другите са имали такова преживяване. Не е нормално всички, не е стандарт, не е библейска доктрина, всички да чуем Божия глас с физическите си уши. Бог не ни води по този начин. Бог води чрез вътрешно свидетелство. Така че когато група християни или група християнки твърдят, че на всичките Господ им говори, че всичките виждат ангели и някой се почувства изостанал от тяхната духовност и поради това търси на него да му се случи такова нещо и да му говорят някакви гласове, същите лъжливи гласове, които са чули тези от групата, ще ги чуе и този човек. И някои от тия хора се озовават в психиатрия. Когато Бог говори с ясно доловим глас, чуваш с физическите си очи глас, това не е по поръчка на приемателя, когато Бог реши. Запомнете го това нещо. Така и с цялата Библия. Не може да кажеш на Бога: Господи, сега искам видение, сега искам сън, сега искам мисъл или ангел, сега Господи искам да ми говориш с ясно доловим глас, защото аз не те чувам. Самото казва: аз не те чувам, е грях против Бога. Исус каза: моите овце слушат гласа ми. И гласа, който слушаме постоянно, е в сърцата ни, вътрешното свидетелство чрез Святия Дух. В момента, когато хората тръгнат да търсят виденията, сънищата, този тип откровения и чувания на гласове, идват обаче с заблудителни духове. Със самото си търсене да чуват глас, те се отварят за лъжлив глас. Следваща точка.